тази нощ ти се върна, говори, нека бъдем само ни, не ревнувам, разкажи. Нека бъдем сами, нека бъде, нека бъде така, както искаш. Ти си тъжна сега, аз разбирам това, довери се на мен, разкажи. Вън вали цяла нощ и ще съмне без любов. Ти обичаш, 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 пак ли тъй, пак ли силно, както преди? Но не искай от мен да се върна при теб, моята мъка расте, щом си тук. Аз не мога да спя, аз не искам да спя, щом заспя в съня ще си ти. Ти си още тук, отиди си, не разбираш, вън вали. И аз чаках много дни да се върнеш, да ти простя. Ти си слаба, нали? Ти си само жена. Ти се върна сега, но сгреши. Ти не знаеш това, аз се ожених, прости. Ти не знаеш това.